ягодки и добре дошли отново в моя канал. Днес ще играем на Murder Mystery, но когато умря, сменям езиците. И така, нека да започваме. Опа. Ами аз мисля да чакаме ето тук, нали, за да после за картите. Защото те сега, те първа почва игра. Изпечели. Виктори, добре. Нека да почваме сега. Те пак ме преместиха тук. Добре, както и да е. Така. Не, аз мисля да гласувам за ето това. Добре, нека се махаме. Гласувам и така или иначе се. Опа. Еде. Значи буквално апдейта много ме кефи. Но има неща, които много не ми харесват в него. В смисъл, нали, в подаръците там, къде си събираш биджуолсове и после ти дават някакви неща. И просто подаръците въобще не ме кефват. О май гад. Чувам го. Какво? О май гад. Не. О, не, този е. Сигурна съм. Мага, забих се! Мале, не знаете колко е трудно да снимам. С едната ръка снимам и с другата играя. Е този, май. Ето! Мали, много съм тъпа. Чакайте, че тук е много малко и не ми дава с тази писалка, защото тя е огромна. Защото не може да намерим такава нормална, нали, от тея нормалните и сега си взимаме такава с това горе. Settings. Аре. Добре, както и да е, просто ще отцъпна. Така. Следващия език е испански. Добре. Испански. Въобще не знам испански, но може и малко да знам. Не знам. Не съм сигурна. Добре, нека аз просто и тук питам. Ей. Лушкам се. На люлката съм. Ще пробвам да игра с лявата. О май гад. Това си е предизвикателство за мен, защото аз съм десничарка. Така че, ако искате да направя видео, в което игра с лявата ръка, просто цъкнете бутона за лайк, просто го щупете. Щупете го от цъкане, абонирайте се за канала и ще го кача това видео, в което игра с лявата игра на Murder Mystery. И ако загубя, си измисля някакви наказания, нали, и после ще тегля и което наказание ми се падне, него ще изпълнявам. Добре, нека да видим. Окей. Сега ще си таком с дясната. Опа. Не. Защо върва на там? Аз гледам камерата и... Добре, ето тук искам. Искам тук. Стига да е. Няма май да сме на тази карта, защото всички май гласуваха за тази тук. Тази. Добре, дано да сме на моите, но... Май сме. Май сме. Да, на картата, която исках сме, май. Не съм сигурна. Аз за тази ли гласувах? Май да.
Добре, мисля да се паза от всички. Това ще ми е стратегията. Омага. Тия човечки са ми много съси. Омага. Омага. Но тя се опитва мен да убие. И ме уби. Добре. Това ще отсъкна. Португалски. Добре, португалски. Не е зле. Но аз, в принцип, португалски не обичам много. Чекайте, само ще си преместя това, че. Аз искам да видя колко езици има. Чекайте, нали колко тук са ми дали. Още колко ми остат, значи 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Значи ще изиграем още. Чакайте малко пак, че си забравих мисълта. Още 13 раунда. По-скоро 12, защото, нали, завършваме с този език. Не го знам. Вьетнамски ли е това? Хора, не знам. Напишете в коментарите. Май е вьетнамски. Не мога да го казвам. Май е. Не съм сигурна. Добре, напишете в коментарите кой е този език. Чакай, аз смених ли езика? Ай го смених. Това е втората игра, нали? Да, смених го, бе. Бях го сменила. Как? Да, ето сменила съм го. А може и да не съм. Добре. Мага, картите вече почнаха да ги дават. Аз тук стоя и се бава с езиците. Тук ще играем. Нищо не разбирам. Португалски, нали? Това е португалски, да? Не разбрах нищо. Буквално тук пише нещо Оджо Комека и не можах да го прочитам там. Добре, както и да е, това не е важно. Отивам да събирам бичболсове. Маля, като съм мърдър, какво предизвикателство ми ще ми бъде с тази камера и с писалката. Писалка, да ви кажа, не е лесно. Не е много лесно. Аз съвсем съм заваряла пътя за навънка. Не. Ай ти. Май шерифа е навънка. Бичболсове. Искам ви. Ай! Абе, това! Не! Мале, изкарах си ангелите, нали? Аз си събирам бичболсове, изведнъж виждам някакъв такова... забравих си, аз съм сега пак мисълта. Дали виждам някой с нож? Ей, то ме е изкопирал за... за ножа. Добре, както и да е, няма да е такова. Стига де! Пак трябва да сменям език. Но се пак. Френски. Добре, знам малко френски, знам. Малко. Не много. Знам някакви в началото, нали, там какво те учат в началото на Duolingo, е това знам. В смисъл, аз френски не съм учила, нали, така сериозно. Да седна, учебници да си купа да уча. Не съм. Знам съвсем малко.
Иноцент май си е като на английското. Обаче мърдър беше май по-различно. Добре. За жалост нямам... Чакай, пак ли сме на тази карта? Аз исках на тази новата. Але гадното е, че като се забиеш някъде и не мога после да се оправиш. Ето, аз се забих и сам е сложно. Изкарах си ангелите. Какво беше това? Кой беше? Ето я май. Ето я. Както и да е. Колко още рунда ни остават? Значи чакай. Още 8. Не мисля, че ще успеем да ги направим всичките. Айде, няма да ги правим всичките, защото ще ми отнеме доста време. И мисля да стигнем... Не знам. Не знам до някъде просто ще стигнем. Ще хода там да плувам. Но то не може да се плува. Там това момиченце и тук. С това момиченце не може да плува, значи... Вместо Виктори пише Сиег или Сиедж. Не знам. Каквото и да е, не ми пука. Ein Held hat den Tag getötet. Heldmorder. Не знам какво е това ударение. Който знае да напише в коментарите. На 50 абоната ще направя лайв или видео, в което можете да ме джойнете и да играем заедно. Така че, който иска веднага да се абонира, да праща на приятели и така нататък. Да. Чакайте, аз смених ли езика, защото аз умрях и май да смених... Да, сменила съм. Или аз преди малко бях на германски. Не, май... В капан съм! Посмей да ме убиеш. Не! Защо всички почеха да ме джойнват? Не? Мале! Добре, сменяме отново езика за пореден път. Рема. Ктава. Добре. Не мислех, че ще ми е толкова сложно с писалката. Не съм играла доста отдавна така. Ще слушам коментарите. Добре. Ало, толкова с такова в мен. Добре. Май сме на същата карта. Или не сме. Добре, сега ще ми кажете ли къде се скрия тук? Тая карта много не я харесвам, но като ги гледах другите, не мисля, че там ще... Страх ме.
Ще бягам. О! Виктори за първи път. За първи път във видеото. Разгеле. Нема да сменям език. Гледайте якото. Чекайте да видя. Махни се, бе. Добре. Стукни ти чат. Добре, както и да е. Защо не ми дава? Добре, както и да е. И хора, мисля тук приключваме и абонирайте се за канала, поставете лайк, ако искате да качвам такива яки видеа. И да, очаквайте всеки ден видеа. И да, чао!